Дървата за огрев са предпочитан вариант в Старозагорска община. Териториалното поделение на Държавно горско стопанство извършва директни доставки до домовете на желаящите. Това обясни на днешната работна среща с кметове и кметски наместници директорът на Държавно горско стопанство Стара Загора Севделина Иванова. По думите, през миналата година са реализирани над 20 000 кубични метра дървесина за нуждите на местното население. Как могат да бъдат закупени дърва за огрев на по-ниска цена, бе един от въпросите на срещата. Единственият вариант, и ние сме го карали в нашия ценоразпис като такова, наистина е на доста по-ниска цена. Това е след приключване на основната работа в съответното насъждение по позволителното засеч и след неговото освидетелстване, което се върши в едномесечен срок след изтичане на позволителното засеч. И при условие, че там има отпадъци, вършина, някакви остатъци от основната сеч, т.е. останала някаква метровка дърва, неизнесена от сечището, или клони в широколистните гори, говоря, или типичната вършина, това формира цялото понятие отпадъчна дървесина, има възможност да се събира такава дървесина и да се плаща след кубирането и, разбира се, да се плаща на по-значително по така ниска цена, но трябва да приключи основната сеч и тогава. През май-юни ще започне добивът на дървесина за местното население. Кметовете по места трябва да направят заявки за нужните количества. Извършването на дърводобивната дейност се дава на фирми чрез провеждане на тръжни процедури. Спечелилата фирма има задължение да постави табели на горските пътища, както и да уведоми местните кметове. Кметовете имаха и други въпроси. Един от тях е защо трябва те да събират парите на хората, желаящи да закупят дърва за огрев. Редно ли е, след като ВИК-то, енергото и другите се плащат касиерите и да се взимат съответните такси и той, ние кметовите, където аз нямам каса и нямам къде да ги съхранявам. Аз правя общо събрание, назвала общо събрание, им го казвам на хората. Някои бяха се съгласили, ги взимаха, обаче вече казват, ние се отказваме, като видяха каква е ситуацията, че нападат хора и като знаят, че тези хора могат да бъдат нападнати и събрали там примерно 1000, 2000 или 5000 лева сега, и хората се отказваха и сега ме питат, какво ще правим. Заместник директорът на Държавното горско стопанство Ярослав Ярославов отбеляза, че забраната на кмета Живко Тодоров за движение на каруци е предпоставка за намаляване на незаконната сеч на Карас и Врия. Броят на нарушенията там значително е намалял, докато землището на село Хана Спарухово проблемът ескалира. Там се съсредоточават усилията на полицаите и горските служители за решаването му.